Литературната критика не трябва да предписва на произведенията, които обсъжда, какви трябва да бъдат. Същевременно обаче тя трябва да бъде критична спрямо тях и да има такова отношение към тях, че да развива сферата, в която работи. Тоест, ако се обсъжда роман, то самите критерии да бъдат възпитани съобразно най-добрите постижения за този жанр и така обсъжданото произведение и самата сфера се развиват, защото без литературна критика нямаме достатъчно компетентни съждения на вкуса. И така вкусът пропада, става елементарен и става общо взето едно масово изкуство литературата, каквото тя не трябва да бъде. Литературната критика в България е много интересна. Още от 90-те години разпространено беше мнението доскоро и все още по някакъв начин се ползва с някаква популярност. Мнението, че литературната критика в България няма никаква роля, че тя не оказва никакво влияние върху литературата. Това не е така. Още през 90-те години се създадоха нови езици, и то много интересни нови езици на литературната критика, които до голяма степен успяха да окажат силно влияние върху промяната на българската литература, на това тя да стане модерна, да стане интересна и е не случайен нейният голям успех днес, международният успех, именно наградата Букър за романа на Георги Господинов "Времеубежище". Това не е случайен процес, това не е случайна награда. Това е резултат от една дълга история, от една дълга работа на литературния вкус в България, така че да се роди произведение, което наистина да окаже влияние в един, бих казал, световен мащаб. И работата продължава. Интересът към българската литература в момента в чужбина не е малък, така че това показва, че работата наистина има успех. Оперативни критици има много. Разбира се, може да ги видите в Литературен вестник, може да видите Йордан Евтимов, може да видите Пламен Дойнов. Аз също се занимавам с оперативна критика. Има и много млади критици, така че действително има критика и то е интересна.